Ето сега отиваме празни до Неовия в Джолиет. 32... повече 33-4 мили до там. Ако не са и 35. И тишина, целия склад, всичко. Нема. Нема ги нито Фиделита, нито Родрига. Може и да са в отпуск. Отпускарско време, няма никой. Е, тук е мозъчният център на компанията. Тук ни туриха маси да си пишеме документите. Кой малук ми е ползвал камиона? Викат на вратата е. Ама батка... И трябва да хода пеша. Thank you very much to let me know. Юли 2023 година, понеделник. С леко придвижване се вървя по 53-ката на юг. И... отивам до Army Trail Road, там се кача на 355 и отивам в Джолиет на Waterway Road. Отивам в Неовия да взема един товар от там, цяло ремарке. Ще остава това, което карам със себе си, то е празно, взимам едно пълно, отивам на Шенкер, оставам го и оттам отивам. Къде? В Гарет, в Даунтаун. Това трябва да се стегне, сега е 7.30, 8 часа да съм долу. Не, 8.15, 8.30. Зависи от трафика на 80-ката. Взимам, връщам се, правя деливари на Шенкер. И оттам отивам в даунтаун на Гарет. Понасяме се по 355 Veterans Memorial Tollway. И долу има Veterans Memorial Bridge. А това отгоре тук, този надлез, се нарича North Avenue. И лекичко гилкаме. 68,522 мили. До тук от компанията съм минал 11,7 мили. Значи надолу имам още 18-20 мили. Да, 20 мили минимум. Ето ви хартиен носител. Не бе, тия рециклират картони. Във всеки голям магазин има специална балировачка, балират и така и ги качват на един, това е платбет степен и надолу. Некъде в некоя фабрика. Рузвелт, 38-та. Продължаваме придвижването на юг по 355, е отсреща в ляво е 88-та, която отива към Аврора, Батавия, Фарнсворт Авеню, Кърк, Фабиан Парквей и така нататък. И ние сега ще минеме точно под 88 в тунела на самоубийците и първия изход в дясно е Огнен, след това е Мейпъл, след това е 75-та и така. На юг до 355 стига вече ограничения, бре, секто пая. А, тук е Ориан. Мост е там, надлеза на железниците, дето него пропада и големи скоци има тук. Ето ви Болтън Роуд, Сент Луис. 55-та, а ние продължаваме по 355 до 80. Интерстейт 80, където свършва 355-та. И отиваме оттам, вземаме на посока запад до 52 Федерал Роуд, 53 Стейт Роуд.
е тотика с маливото, як се напъняма. Сега ще видите юго-западния луп, най-големия, един от най-големите по площ. Това е мястото, където се свързва 355 и 55-ицата. Джолия Траут, там отидете на 53, на Чикаго, дясната линия, ние продължаваме обаче на юг, към южните страни. Пак съм на границата, с нощи трих, сега дано да ми помогне някой добър самарянин да си оправя меморитата на телефон. Издел съм всичко възможно да видим нашите специалисти в United States в България какво ще направят. Ето ли. Ето ми излизате за 55. Вижте колко е красива, колко са красиви виадукти. Ето я 55-ицата. Това е южно направление и 355 южно. Ето, наближавам Des Plaines River Valley Bridge, Des Plaines River, Chicago Sanitary Ship Canal и Illinois, Michigan канал. Този е по-голям, отколкото моста, Дунав мост на Вид. Е долу в далечината рафинерите. Като бензин, нафта и така. Ето и тук е реката Des Plaines River. А ето тук е каналът, който е дълбок и е плавателен. И вижте колко това са баржи пълни с инертни материали. Гледайте. Това надолу е влакова композиция от баржи. И тук има два грамадни паркинга, които са ефтини, обаче трябва пътуваш 10 дена път с камили. От източната и от западната страна. Сега гледайте го този хулиган как ще влезе. Кадига, браво. А ето ви радара в Локпорт. Този радар оповестява ще има ли торнадо или няма. Да, 355 тук са седми. Ето го веднага ви. Ей, как се сетих. Вижте табелата веднага. Тък му казах 7 и 159-та улица, излизате на 7-ми State Road. Тук е и 6-ти. По-надолу е Golden Road. И аз оттам ще мина, защото тарикат момче, Андрешко. Ето ви Homer Glen, Lockport, Orland Park. Изходи. Ето още 4 мили, пък излизате на федерален път номер 6. А имате 5 мили до 80-ките. И ето така преминява, започна седмицата. И така от 6-355, 6-ти федерален път. Правим една врътка, дойдохме до Куга. Вървиме на юг, сега пресичаме 30-ката и от тук се направо, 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 направо. Пресичаме БДЖ Прелес и излизаме на Уаралей. Уаралей правим един 10 на запад и вървиме, вървиме, вървиме до... Какъв беше там? Пойнт. Пойнт Роуд, имаше Пойнт. Така, там правим едно ляво на юг. И след около 2 мили пристигаме на Неовията, където трябва да вземем един трейлер. Ето ви тук през Черевичака. Не, това е соя, сега нова реколта.
ето царевицата е в ляво. Царевицата е в ляво. Не може без царевица. Америка не може без кукуруз. Аре бе, газове, не е отпред има един самосвал, той докато се ускори. Ще родима таралеш. И с Спенсер Роуд съм затворил. Само за вътрешния орган. И тук е училище. Това е училище. Срещу училището Централна Презвитарианска църква. Тук е United States Department of Agriculture. Да. Е, тук можех да почна да работя с моята диплома без приравнявания. Обаче аз не съм бюрократ. И ето дойдохме на местото на Български държавни железници прелез. Само такива прелези могат да се устроят в България. Виждате, всичко е ограничено, направено. Гледайте само някой влак да не ви думне, че много често не пускат и бариерите. Сега, за да не се бутате в трафиците на 80-ката, където първо неприятно, второ много превозни средства, трето ето вижте тук един американски куфар. Това е Hot Rod. Така. Освен това и не може да няма и тук там някакви полицай. Си вървите по Waterway, през Царевичака, ще минете покрай Икея, ще минете тук покрай Шерифството на Уил Каунти, мисля, че беше. И така. Не ще ме да ходим на Спенсър. Ето тук, вижте. О, да бе, Уил Каунти, вижте. Ей, запомнил съм, бе. Ония ден ли минах от тук? Уил Каунти Шериф Офис. Нова сграда. И тук ще минете 52 Манхатън Роуд. Ще го пресечете. Понякога, е верно, това мой приятел Петко, той казва: кажи как да те разбираме, когато понякога говориш такива неща. Казвам, аз предполагам, че вие сте поне едно ниво по-ниско интелигентни от мене, за да разберете. Обаче вие не разбирате и се започва вербална раница, война на думи, кой какъв е и защо е такъв. Ето ви в далечината е Чикаго Спидвей. Speedway ли е, не е ли, не знам. Джолиет. Ето тук, това е овала, в който се състезават американските muscle cars. Не съм много в час. И така. Ето ви, нали ви говорих за Икеа? Ето ви пожарната команда, водоноската. А ето тук някой дилър си е набутал количките. Тия са коли, не само джипове, вероятно шият за полицията. Главният клиент на полицията, това са фордовете Excursion Expeditors. Не, гледайте, тук отворили са вратите. А ето ви тук Amazon, Amazon Fulfillment. Сега ще пресечеме 53-ката и продължаваме нататък БДЖ, след това Center Point Drive или Road беше сега до тук. Още повече като наближа, може би ще се сетя точното име. Ама знам, че е Center Point, ама Road ли е, Drive ли е? Сега ще открием.
ето, това е мястото, където най-много камиони, трейлери, прицепи, повозки най-много минават от тук. Добре, нещо съм се объркал, е 52 мили, а не 32. Голям такова. Център Пойнт, бе. Център Пойнт Уей. Гледай го, тапак е амазонски. Ела се бутни в мене, тапак. Не, какво да ви кажа? Какво да ви кажа? Се разправяш с малумници. Еде, това е Център Пойнт Уей. Значи открихме името най-накрая. Последната, как се казва, последната брънка във веригата е Way, Center Point Way. Тук отясно има планина, направена от буци, заровена, отрабена и добиват метан. Загорене. А тук вляво контейнери, гари, много голямо. И автобана, това е пистата, където идват да карат тия моите приятели, много напредналите с моторите. Аз само ги придружавам. Медиа груп. Само че после като тръгнем по пътя, тогава става зле за мене. И след дългогодишни строежи. Най-накрая отвориха тук моста и връзката с 80-ката. Ето тук. Еми, по-добре на 80-ката да не ходиш по това време. Аз нещо пак, малко си отворя место в телефона за снимки, рестартвам трия и в един хубав миг пак се унасям да снимам безкрайно. Ето ми сега ще минем покрай автобана и малко по-нататък е входа към Необият. Ето, а тук е района на автобана. Ето, това са тук постройки перманентни, тук за хора състезатели, които си поддържат отбори, имат за състезания. Не е шега работа, бе, богаташ, сега какво да правите. И ние тук идвам от време на време да се кефим от тя. Да вдъхнем от този. Ето, това е входа към автобан. Автобан. Еми, да. Сега ще чакаме, за да влеземе на Необия. Въпреки че тия трябва да ги чекват, тия трябва да им режат пломбите. 1, 2, 3, 4, аз съм number 5. На мен няма какво да ми чекват. Аз отивам, взимам един трейлер, след което оставам тоя и изчезвам обратно към Шенкер. Ето така, сега чакате. 1, 2, 3, 4. Единствен изход е хората си знаят 53 и всеки върви на запад до 53, за да е на север до 80-ката. Аз обаче взимам, вървя по пътя на най-малкото съпротивление. Тоест, покрай пожарната, тук е покрай мястото, където се състезават колите, Икеята, стигам на Черри Хил Роуд, минавам през прелеза на ПДЖ, и излизам горе на 30-ката, след това на 6-цата и оттам се качвам на 355. Гледайте, няма никой. Няма трафик, няма тапи и е такива ми ви работи. Виждате ли тук къде са нарезени колите? Тия са на някой дилършип. Така да знаете, уважаеми зрители и радиослушатели. Поредните глупаци с
сега идват от тук, за да върват на северо-запад, за да идат пак на 53-ката. Абе, продължете 2 мили нататък и вземете Черри Хил Роуд. Обаче не са Седуаров и Андрешковци като мен да знаят откъде да минат. Ето тук е Уил Канти Шериф Офис. Шериф Мейн Офис. Така да знаете. Седуаров. Не, това не е Черри Хил. Не съм на Черри Хил, на другия. На другия път. Следващия. Документални филми казвам. Вижте на какво приличам съм председател. Гледайте. Е, тук като дойдете и ще седите до утре. А доктора знае откъде да мине и няма такива съкътлъци. Е, от тук сега се е направо до 6-ти рол. Тук мога на 30-ката да се кача, ама пак отивам на 80. Аз ще ида направо на от Кугър на 6-ти федерал и оттам на 355 на север. Да. Другарката в живота казва, аз такъв нарцис не познавам. Казвам, как да не познаваш? Нали познаваш мен? Да, де, това исках да кажа. Отвърна токсично тя. Казвам, добре. Ето, те с този камион пръскат срещу плевели, срещу насекоми. Каквото си изберете. Аз не знам какво има вътре. Сега трябва да го следвам. Пак ще спре някъде. Значи пръска около шахти. Това установих. Виждате ли? Това шахта ли е? Какво е? Не. Да, някаква шахта. Тук в ляво е голф клуб, в дясно е една хубава резиденшал ерия. Тук е фонтани. Къщички, южно изложение. Ето ли бе. Сега обратно на север, по същия мост. Това е мост. Ето ви паркинга от северната, от източната страна. Ето ви отсреща баржите в канала. Бензини, нафти, петролни продукти, пясък, бетон. Не, бетон не. Въглища. А ето тук вече си е естественото течение на Displain River. Е, това е Displain River. С нейните притоци, с тия жерави, бе, най-после се сетих. Това втора седмица, не знам колко. Не мога да се сети името на тия бели птици. Те бяха жерави, а пък другите са щъркили, с черните там крила ли бяха. Ето наближаваме Army Trail Road и как се казва, Лейк. Аз ще излезем на Лейк, защото Army е малко по-рано и трябва да се кандилкам в 53-ката с намалена скорост 40-45 мили в час. А тук си джиткаме 65 константно. Да. И вече не мога да излезе от тук. Така че спокойно се дворам. Абе, ужасно момче съм. Видя малко мемори и почвам да снимам като ненормален. Да не изпълня всичко. Неща, които сте ги виждали. Ама установявам, че някои хора не са виждали нищо. Питат ме за неща, които вече съм поствал. Ама нали така им е по-лесно. Правил ли си един? Кво си правил ли си? Кво си? И аз казвам, да, правил съм и пак ще направя. За сведение на Бонжов и на Георги,
до тук съм минал 112 мили, 56 мили надолу и 56 обратно на Шенкер. Ето толкова. Това са 160-170 км от сутринта, от 6 часа, като там съм правил документи, закачал съм, откачал съм, местил съм трейлер и така нататък. И пристигам победоносно на Шенкер, Диби Шенкер. Това е немски форвардър, ясно, много често ги питам. Кажете Шенкер, Шенкер. Шенкер значи човек, който прави подаръци. Обаче какво означава Диби? И никой не знае тук. Уж работят, викаме, уж работите за германска компания и не знаете какво означава Диби Шенкер. А това е първия контрактор за немските държавни железници. Deutsche Bundesbahn. Ето така да знаете и вие. Как да излезеш от нашите маути? Гледайте какво е нататък. И това е на Шенкер, малкия двор. И никой въобще, ама никой не го интересува. Че аз трябва да съм в момента на Гарет, на 16 мили в града от тук. Ама никой не помръзва, уважаеми товариш. То е някакъв индухарно обранец си седи и не гледа какво става. Сега като ще взема някой от летището трейлер, ролер бет, ще оди да правим пикапи. Е, тия тук си живеят живот само, седат и чакат. Да, и тук нямаме много трейлери. 767, то е ролер бет. Сега ще запуши вратата тапак. Да, няма да го оставим. Аре вънка! Екзит, мекзит. Тук няма никой вата на импорта от летище. Трябва да пиша да таблета, да описвам къде съм. Върнах се до компанията, взех си трейлер от 840 Green Avenue или Green Street и сега с празен трейлер се понасям към Гарет в даунтаун на 2555 Elston Avenue. Само че тук ще ни се разпаднат бъбреците. И ще ни изпаднат пломбите, това е Франклин парк, кога ще се научат да си направят пътищата. Така е. Това вече тук е Франклин парк, предното беше Бенсенвил. Към 30 мили, констракшн, да не ядете Хулкинсън. Де викаше Жоро. Жоро викаше, ще хапнете писаната хурка. Майор Жоро. Току-що минах през двора на DSV и избегнах да слеза по тази уличка, която е много неприятно оборудвана с неравности по пътя. Демек дупки. Така, продължаваме напред. Продължаваме на север по Манхайм до State Road 19 Irving Park Road и оттам на запад до Сисерото, тупаджиите върху кофите, тия дето използвам кофите за барабани. И след което надолу Белмонт до Елстън и оттам на югоизток и стигате до Гарет до Пуканки. Аз трябваше да съм там преди половина, не, преди час близо, преди 52 минути, обаче никой не се интересува, пратих им SMS, аз съм си вързал гащите, това е. Не мога да го изпуснем. Почистване. Виждате ли, тия са такова форма laboris. Тия са, как се казва, наказани за малки наказания и ги водят полицаите тук. Имат само да им втълпяват в главите, че не са по-силни от полицията. Такива фърлили от колата, некъде ги видели, заснели и почистват околностите на пътя.
Да, има и такива наказания. И от 14 юни не сме тук и вече БДЖ тук са боиксали надлеза, лила. А беше бял, жълтеникаво бял с надпис Шилер парк. Това те няма кой да го чака. Да, брече, той не знае на къде върви. Тук всичко е забранено. 100 over the road. Та другарка не знае къде се намира. Тя е една другарка по-тлъста от мене кара. И искат да завиват. Ами тук не мога да завиваш. Навсякъде има рестрикции за камиони. Да. Е, бойдисали са БДЖ-то в това, бе. В Шилер парк са го бойдисали лилаво. Ще падна. Това е по случай LGBT community. Ето ви Ирвин парк роуд, ето ви дисплей на Ривър роуд, ето ви табелтия. И продължаваме напред през парка до 171 Къмберланд през Боуман бридж, ли беше? Какъв беше този бридж? Корпорал... Спомням си, че беше Боуман. Пък сега ще видим табелата. Корпорал Доналд Боуман, да. И имам спомени, така си тренирам мозък. Тук има пътека за кончета, ама да не се путнете в тях. Тази другарка, как си хилка, сигурно в гората е имало кросово бягане. Еми от сутринта съм изминал 127 мили демек. С връщането до това 17 мили до тука, 111, 16 мили. Ето. 111,5, 112, 15 мили допълнително с деливарито, с връщането до нашата компания, с вземането на трейлера и сега къде се намирам, който ми каже, ще го черпа. Едно голямо уиски. Няма възможностите на другите, защото другите правят много зрители, много гледания, получават пари. Аз не се оплаквам, обаче, нали знаете, всеки се простира според чергата. Се, така че... И дойдохме тук до едно место, което е много significant, много важно. Така да направим... Чекай бе, Вуйчо! Червено! И другарката полицай казва, още не я видях. Ама те сити в Чикаго полис, те са съвсем друга порода полицай. Това ако е по събърбите и се заяждат, те още не им пука. Много интересно, бе. Тия не спират да копаят, да режат асфалти, бетони. И тук такива чупки правиш, че то направо ще го вземеш. Ето къде е. Знаеш... Гледаш внимателно да не го прибереш с тебе, с ремаркето. Хванеш да го отрепеш. 14 000 долара глоба и 10 години затвор. Айде, ударихме един конус. Ето сега се сещам за нашата марето, кучкарката. Тази ги разхожда, тия кученца. Затова и плащат. Аз се намирам на малките 6 кюшета. Сега излизам, тук са между Калифорния, Остън и Белмонт. Сега излизам на Белмонт, правя един ляв завой и се прибирам към нашата компания. Ага. Ай, дайте. Ето сега се движа в парка, който се намира между Display River Road и 171 Къмберланд. Тук питейната вода минерална отворена и хората си идват, помпат си, пълнат си.
Това са такива, които въобще не дават пари за вода. От тук идват, пълнат и понякога, като е много дъждовно, затварят това место. Но иначе, така е, сега ще мина покрай БДЖ, под БДЖ, след това Манхайм, 25-то линия Манхайм, около летището до Йорк и оттам се прибирам в компанията. Откакто нашата компания напусна този район, трафика на автомобили се увеличи двойно, може би. Обаче БДЖ-то как са го бойдисали, кафяво ли лаво? А? Тук е имало подобрителни работи. Полечка. Днеска колко е? До сега съм 143 минал, 150 мили може би ще бъдат накрая. За сведения на Георги и на Бонжов, които се покриха, сигурно са на почивка някъде, пекат се на морето или дишат чист въздух в планината, а ние трябва тук да работиме, да изкарваме на същия хляб. Лазеви, аз съм мъченик, така да знаете. Не си мислете, че тук е много хубаво, тук само се работи. Почивка няма. Ето бе, пристигнахме в Бенценвил. И си прибираме в компанията. Сега отивам тук на северните врати между 66 и 69 и се разтоварвам. Разтоварвам пуканките от гарът. Дарен Куцука Милия напуска поста си, Пол е застъпил. Къде тръгнаха тия стрейт трокове, бе? Да. Нещо нова организация има на подреждане на камионите. Така ми се струва. Не знам кой къде е местът, това че... За сведение на уважаемите ми зрители, днес съм изминал 149 мили. Така, дойдохме си в компанията сега да разтовариме пуканките. И съм камиона вече има 68 660 мили навъртяни.